Доктор Димче Меладиновски пристига в България преди повече от 20 години. През последните 12 животът му е свързан с рибарското селище край Бургас. Тук попада случайно след тежка катастрофа. Рибарите се грижиха след това за моето възстановяване. Така станах жител тук и запознах хората, запознах техния дух и разбрах, че тези хора се открояват от много други хора. През годините доктор Меладиновски не спира да търси начини да популяризира рибарското селище. Доказват го последните му две инициативи. Едната е свързана със словото – голяма библиотека, която ще се помещава в новото читалище. Предстои то да бъде открито до дни. Събраният фонд е много голям, над 30 000 книги. Освен фонд от книги, имаме и много мореплавателни карти, стари дневници на капитани. Доктор Меладиновски стои зад още една инициатива. Рибарите вече си имат и своята мисрусалка. Първият по рода си конкурс тук мина при голям интерес. Спечели го Мила Евтимова от София. Това беше първият път, в който участвах в конкурс и съм много щастлива, че спечелих. До година конкурсът ще е с международно участие, а библиотеката ще се радва на посещения. Категоричен е доктор Меладиновски, който вече замисля нова инициатива за поддържане на духа на рибарите.